Здравейте! В неделния ден над по-голямата част от страната ще бъде облачно, в Западна България ще има и превалявания от дъжд, слънцето ще се показва от време на време над източните райони от страната. Температурите сутринта ще бъдат предимно между 6 и 11 градуса, след обед очакваме между 15 и 20 градуса, в София максимална температура около 15 градуса, вятърът слаб, доумерен от изток. В планините ще бъде предимно облачно, мъгливо, ще има превалявания от дъжд, а преди обяд по най-високите върхове и от сняг. Единствено в масивите в източна България ще бъде без валежи и ще има времени намаления на облачността. Ще духа слаб до да умерен вятър от югозапад, температурата на 1200 метра височина ще бъде около 12 градуса, на 2000 метра около 6 градуса. През новата седмица ще се затопли и температурите ще бъдат около и над 20 градуса, а във вторник до цели 28. И през тези дни обаче ще има валежи от дъжд в понеделник и вторник, главно в западните райони на страната, в сряда и в четвъртък, вече в цялата страна, тогава се очакват и по-значителни количества дъжд. Такава е прогнозата. Хубава събутна вечер от мен.